Уважаеми зрители, отново сме в студиото, а при нас е вече следващият ни събеседник, именно госпожа Диана Тонова. Здравейте. Здравейте. Общински съветник от местна коалиция БСП и Левицата, така в Общинския съвет тук в столицата. Госпожо Тонова, няма как да не ви питам и за вчерашния ден, и въобще за процесите, които текат сега в Столичния общински съвет. Какво всъщност се случва там и кое ние пропускаме като зрители, като медии? Вчера беше едно заседание с така предизвестено развитие и предизвестен край, защото ние още предния ден чухме заявките на колегите, които инициираха псевдопреговорите предния ден, че не са постигнали съгласие на тях и най-вероятно, за да могат да ги разгърнат в бъдеще, в следващите две седмици, сесията ще бъде отложена, т.е. заседанието на първото заседание ще бъде отложено за 25-ти и съвсем резонно колегата Контрера, който в момента е главният медиатор, се явява в Столичен общински съвет, предложи да бъде отложена сесията за 25-ти без никакви дебати. Сесията беше отложена, т.е. заседанието беше отложено за 25-ти. Казахте псевдопреговори, защо? Псевдопреговори, защото ние получихме информация за тях по имейла на господин Таков 5:10 предния ден. Изпратиха ни един, който стана печално известен тези дни в медиите, план за управление, който на практика беше една рамка на коалиционно споразумение, защото той включваше основните параметри и политики въобще на общинската дейност. Като почнем от бюджет, план сметка, наредби, общинска собственост, икономика и така нататък, който документ по никакъв начин не беше съгласуван с нас. Не можеш да отидеш, да те принуждават да отидеш неподготвен за преговори. Не може някой да ти звънне в последния момент и да ти каже, ела тук нещо да се разберем. Ние проведахме... Имате ли време да видите въобще тази рамка на коалиционно споразумение? Да, ние видяхме съдържанието на писмото, но пак казвам, то съдържаше изключително важни документи, които трябваше да бъдат обсъждани. Дори само бюджета беше достатъчен. Да отворя една скоба, ние бюджет още не сме виждали. Ага. План сметката, качиха със старата план сметка, която ГЕРБ беше изготвил с една кратност увеличени пари за миене на улиците, при положение, че ние искахме поне 20% да се увеличи миенето и ред други допълнения. Така че, още повече си бяха позволили в първата част на така наречения план да предложат печално известното на национално ниво ротационно управление с три, образно казано, мандата на колегата Лилков, колегата Таков от наша страна и колегата Бонев от страна ППДБ, който също не беше съгласувано с никой. Дори господин Лилков го опроверга на следващия ден, каза, че никой не е говорил с него. Така че аз не разбирам дали става дума за някакъв наивитет. Нямам представа дали са толкова наивни колегите от промяната Демократична България и СС, или просто тупкат топката, докато в крайна сметка се решат проблемите на сглобката или по-скоро си разпределят на държавата на национално ниво. Ако успеят, а те може би ще успеят да я разпределят на национално ниво, това какво би последвало в Общинския съвет? Защо смятате, че изчакват това? Ами вижте, вчера ми направи впечатление. Първо, да отворя тази скоба, не знае дали ви прави впечатление, че нито един от лидерите на двете големи формации в коалицията им, нито на Промяната, нито на ДСБ, нито пък господин Борисов, говорят за София. Не ви ли прави впечатление, че никой не говори за София? Това е колкото притеснително, толкова и съмнително. А вчера пък чухме за първи път, според мен, господин Пеевски каза, че тази сглобка има капацитета да завърши мандата си. Не знае дали го чухте с нощта. Да. Това за мен са доказателства косвени, разбира се, но в правото те имат същата тежест, каквато имат и преките доказателства.
че в крайна сметка ще се стигне до разбирателство. След като разпределят регулаторите, министерствата, виждаме сега, че си подсигуряват и мнозинството в Конституционния съд. Тогава вече ще, както казах и вчера, ще има едно позвъняване и нещата ще се оправят и на местно ниво. А до тогава? Аз мисля, че това ще стане в рамките на тези 14 дни, които предстоят. Скоростна развръзка. Да, то такава развръзка горе-долу се очаква и на национално ниво. Мисля, че следващите 10 дни ще могат да постигнат някакво съгласие за регулаторите, което е едно от основните неща. Но на практика управлението на Терзиев като кмет до сега ни донесе тъмна София и бих казал, имам още доста щети от единствения сняг, който падна, защото следващия все пак беше по-лекичък. Добре, че. Вижте, господин Терзиев идва от частния сектор. Това, което той обеща обаче, е, че ще влезе на следващия ден, ако се спомнят на големите, на билбордовете, надписа отдолу, по памет цитирам, беше печелим в неделя, започваме да работим в понеделник или нещо такова беше. Да, в този смисъл. Ние екипа все още не сме го видели в пълнотата му, а даже доколкото знае, така се случи, вече смениха един заместник, и то ключов заместник кмет по финанси. Дамата, която беше назначена първоначално, напусна. Тоест, вече има нов. Имаме все още сектори, транспорт, например, нямаме заместник кмет. Сигурност нямаме заместник кмет. Така че той всъщност започна без екип. И мисля, че това до някъде му изигра лоша шега. От друга страна, те дойдоха с заявката, че първото нещо, което ще направят, е пълна ревизия на сключените външни договори. Усеща ли се нещо подобно? Поне като намерение. Аз лично не виждам. Дори смятам, че това, което му се случи на господин Терзиев, до някъде, може би, стана и благодарение на саботажа на тези 18 фирми, на които е разпределено почистването, озеленяването на София. Малко райони имат БКС-та, много малко. И тези, които имат, горе-долу се справиха с кризата с клоните, например. Останалите обаче не успяха. Даже онзи ден говорихме с колеги, че в момента тези райони, които имат БКС-та, имат по един или два камиона и те се изчакват първо да изнесат клоните и букуците, тези, които притежават камионите, след това ги дават на такъв ротационен принцип и те, нали, си разпределят. Но никой не тръгна да прави тази ревизия. Нещо повече. Да. Да, във втората среща, която направихме с тях началото на декември месец, ние обсъждахме краткосрочните приоритети за 3 месеца. Бяха ни дали дългосрочна и краткосрочна програма. Аз очаквах, че тази ревизия ще бъде заложена в краткосрочната програма. Всъщност тя се оказа, че е заложена в дългосрочната. Какъв обхват от време обхваща? Една година. До края на 2024 година исках ревизия на договори, които твърдяха, че са корупционни, вредни за общината, които трябва да бъдат по един или друг начин, разбира се, законово, но да бъдат прекратени. Така че господин Терзиев влезе директно, но се оказа неподготвен и от гледна точка на екип. И според мен, пак повтарям, до известна степен саботирани от тези, които му оставиха като наследство ГЕРБ. Признавам си, че билбордовете му вече малко се изтриват от моето съзнание, защото на тяхно място се настаниха костенурките, медузите, вещиците. Тоест, за някои деца първите спомени от Коледа на тази година ще бъдат такива. За съжаление, вчера говорихме с колеги, че аз дори не знаех, че в предходните мандати е имало човек, който отговарял за украсата на и събития, такива по-увеселителни събития и украса. Този човек очевидно е болничен. Със сигурност. Да. Или си сменил професията. Или са го уволнили. Такава пародия София не заслужаваше. Това наистина беше пародия. Но тези хора имат много странни критерии, както за красота, така и за история, така и за отношение към
ценност, към ценностите, които ние всички в голяма или в голямата степен изповядваме. Оставете това, че нямаше украса. Това е въпрос на естетика до някъде. Вижте какво правят обаче в последните дни. На 4 януари никой от Столична община не отбеляза 146 годишната от освобождаването на София. Mm-hmm. Никой не поднесе 176 годишната от рождението на Ботев, беше извадено от културния календар. Това са изключително притеснителни факти. Аз много се надявам... Ако тези неща не са важни за управляващите, какво е важно? Какви сме те? Знаете ли, аз наистина не мога да разбера тези хора в крайна сметка какво искат да направят. Дойдоха с заявката за промяна. Виждаме, че това не се случва нито на национално ниво, нито на местно ниво. Хората основателно се притесняват, след като посегнаха на паметниците, които ни свързват и с общото ни минало, и с Русия, и с други. Сега следва българското ли да бъде изтрито? Аз много се притеснявам, че целта е изцяло да се пренапише историята. Ние да нямаме своите репери. Ние да нямаме своето национално самочувствие. Съзнавам, че това, което казваме, звучи страховито, но аз имам сериозни притеснения в тази посока. Вижте, в момента върви в Пловдив, върви сесия. Мисля, че тези дни ще бъде сесията с поредното предложение за премахването на паметника на Альоша. Сега аз не смятам, че е такъв случайен момент, паметник, събарането на паметника на граф Игнатиев. Mm-hmm. Вървим към едно национално обезличаване. За съжаление, това подхранва спекулациите преди години, че в крайна сметка България трябва да стане една територия. За съжаление, вървим в тази посока. Вижте и образованието, вижте здравеопазването ни в момента на какъв хао е. Mm-hmm. И сега посегнаха и на културно-историческите ценности. След онази сеч с паметника на Съветската армия, онази касапница, защото аз не мога да го определя по друг начин, беше ли пресечена червена линия, от която няма връщане назад? Имам предвид по отношение на възможността да се направи някакво такова общо управление или друго в столицата. Да, и ние го заявихме категорично. От тук нататък няма връщане назад, каквото и да стане. Ние го заявихме категорично, да. В крайна сметка те много добре знаеха. Независимо от това, че твърдят, че отговор е бил нееднозначен от тяхна страна, те много добре знаеха, че това за нас е линия, която не бива да се прекрача. Още повече, че го направиха по всички правила на незаконосъобразността. От началото, от документите, които им липсваха за демонтирането на паметника, през процедурата и до начина, по който го направих. Мисля, че... Аз лично не разбирам защо това се случи. Нямаше никаква потребност в такъв спешен порядък да се прави и най-вече да се прави по този демонстративно циничен начин. Не зная защо го направиха така. Това до някъде потвърждава и моето усещане, че действията им са поза до момента, в който се разберат. Те наистина нямат, никога не са искали да работят с нас, в смисъл да управляват с нас. Това е защото може... Сега, докато виждаме картина от тези събития и начина, по който се случиха, наистина зловещата. Mm-hmm. Зловеща картина беше. Като го комбинирам вече с другото им виждане, човек май разбира за какво става дума и какви са тези хора. Но моят въпрос е, нужно ли да има председател на Общинския съвет, избран председател на Общинския съвет, например, за да се решават и въпроси, които са наистина, някой ще каже, по-обикновени, но всъщност много важни за столичани, за начина, по който изглежда града ни, за начина, по който живеем атмосферата. Например, знаете, като излезете по улицата, всички ги виждаме, че сме в нещо, което не мога да опиша. Ние сме го сравнявали с Бруклин, ако там, примерно, нещо е гръмнало, или някакви подобни стени. Говоря за графитите. Да. Например, почистването на столичната, на градската среда, зависи ли от това да има председател или не? Към днешна дата не, тъй като ние имаме действащи договори, мисля, че са до 2025 година. По отношение на графитите, миналата година приехме наредба за поддържане на централната градска част.
в която вменихме задължение на районните кметове да осъществяват действията по почистване и респективно и по налагане на санкции, когато незаконосъобразно са направени графитите. Определихме зони, в които могат да се все пак да се... Защото това в една степен е, до една степен е творчество. Там, когато може да бъде, когато е такова, когато е такова, по цял свят има такива зони, определени за този вид рисуване. Ние също определихме такива няколко зони. А за тази, това безобразие вменихме като задължение, пак казвам, на районните кметове, почистването и санкционирането. По отношение, да, на останалата част от градската среда, пак казвам, има 18 действащи договори, има БКС-та към някои от районите, които имат тези задължения и те не са отменени. Нещо повече, ако те не се изпълняват, има санкции в договорите, които следва да се налагат. Да, защото знаете, че тук... Това когато... може да питаме кмета Терзиев. Определено, да. И се надяваме да го питате, защото ние като граждани искаме също да разберем какво се случва. Много хора, които живеят в центъра, също се притесняват и от това, че всеки път след всеки ремонт на бордюр, малък или голям, дърветата изчезват, т.е. биват изсичени, а на тяхно място пък не се настанява и осветление. Тоест, мрачна е атмосферата. Не знам защо трябва да приличаме на Мордор. Наистина, каква е причината да се движим в тази посока? В момента е в ступор всичко. Според мен става дума за липса на капацитет управленски. И по тази причина фокусът е насочен изцяло към Столичния общински съвет. Вижте тези лошите там 61 съветника без нашите 23-ма, които пречат, нали, за развитието на града. Добре, има проекти наистина, които имат, към които СОС има касателство. Да кажем, в момента предстоят доста кандидатствания по проекти европейски, свързани с европейско финансиране, за които да, трябва санкции на Общинския съвет. Да, за бюджета трябва. Но за това, за което вие говорите, ежедневното управление на града в момента би следвало да се реализира. Няма пречка за това. Но ние вече имаме, освен избрани районни кметове, встъпили в своя задължност, изпълняващи своите задължения. Да. Какво правят? С заявка, че те ще променят София. Надявам се да не е това промяната. Доколкото знам, ако не грешаме, поправете, мнозинството от районните кметове са също от партията или от 19. Коалицията. Точно така, огромната 19. Част. Да, от 24. От ППДБСС, от същата... Така е, така. От същата... Така е, те гордо са им разпределени така, правно. Това е? Това е... Това е другата част от управленския им екип. Тя какво върши? Нямам представа. Това, което чувам, само, че масово напускат хора по районите. Не зная дали... Аз го чувам като информация, която ни подават на нас, но те би следвало да продължават да вършат това, което са вършили предходните кметове. Крайна сметка, всеки един кмет има задължения, които следва да изпълнява. И пак повтарям, към днешна дата това, за което вие питате, няма отношение към Общинския съвет. Никаква. Те си работят все още с старите бюджети. Дори да не приемем бюджет, това няма да е за първи път. И в държавата, и надолу, респективно по места. Знаете, че се работи с една 12-та от предходния бюджет. Да, не може да се правят промени, не могат да се правят реформи, не може да се развиват нови политики, не може да се увеличава възнаграждение, нали, политиките по доходите не могат да се променят. Да, така е, но текущата работа може да върви и с стария бюджет. А всъщност тези, които се представяха като добрите сили, не знам дали още минава този разказ. Тези 23... В техните среди може би да. Но извън тях. Не се получава. Едва ли, да. И аз така си мисля, но защо сега се опитват да правят нещо като политически рекет, така бих казал? Чувствате ли се обект на нещо такова? Да, те се опитват това да го правят от самото начало и ние от самото начало заявихме, че ще бъдем разумни, затова и отидахме на преговорите, но в последствие от техните действия наистина стана ясно, че те се опитват да ни ползват като параван. Аз не бих казал, някой колеги казва Мокинов лист, това е благородно действие, не като параван се опитва да ни ползват. И до някъде буфер за до уреждане на техните вътрешно партийни или вътрешно коалиционни или отношенията им с ГЕРБ. Опитват се да го правят изключително неумело. Защото ако ти искаш да поддържаш тази теза, ще правиш малко по-елегантно. Няма да постигнеш някакво споразумение по конкретни действия и политики, както ние го направихме на втората среща и на третия ден взривиш тези преговори, както казах, нали, с паметника на Съветската армия. Няма да каниш сега групата на БСП, местна коалиция БСП за България,
И заедно с нея, и като твърдиш, че това ти е един потенциален и желан партньор, ти го твърдиш, и в един момент да се окаже, че вътре е най-дясната част от десния спектър. Колегата Вили Лилков, пак нали казвам с уважение към неговата личност, но просто той представлява тази част от десницата, с която ние не можем по никакъв повод да си сътрудничим. Още по-малко, нали, да го подкрепим за председател на Общинския съвет. Той някак поне може да бъде определен. Той е определен. Защото останалата част от преговарящия кръг аз не мога да я определя. Останалата част все още се ориентира, и това е проблема. Те все още се ориентират в каква посока са. И за това да бъдат така добри да се ориентират по-бързо, за да разберем и в София в каква посока ще тръгне. Да, а това е важното, което вече интересува всички нас. Не знам как Борис Бонев ще приеме идеята обаче за сглобка. Аз имам малко по-различно виждане. Или той вече въпрос. Е злобка. Не, той хайде, те не са... съм казал. Така, да. Те вътре в каква злобка са, това вече е друга тема. Но, вижте, Борис Бонев вече не е сам. Беше много лесно, когато беше един общински съветник. Сам можеше да прави каквото си иска. Не носеше отговорност за никой друг, освен да кажем, нали, постоянното повтаряне, че носи отговорност за 40 000 избиратели, 42, мисля, че 5 000, когато го подкрепиха на предните избори. Да, така е, но... Да. Сега обаче зад Борис Бонев има, ако не се лъжа, 8 районни кмета. Предполагам, че им някой от заместни кметовете е негов. Логично е да е така. И тук вече говорим за едно друго ниво на отговорности. После говорим за едно друго ниво на кадрово реализиране на хора от неговата партия, което е абсолютно логично. Не мога да си представя как Борис Бонев ще излезе от тази сглобка и да кажем, те ще направят сами ППДБ с ГЕРБ коалиция, в която той няма да участва, респективно неговите кметове няма да участват. А и съветници. Съветниците също, но понеже знаем по времето на ГЕРБ как беше, не, за тяхните кметове имаше всичко, за другите трябваше да се докажат, че го заслужават. Ако и тук сработи същия подход, тогава вече ще се създаде сериозен проблем за неговите районни администрации. И за това мисля, че Борис Бонев ще мисли много преди да го направи. Плаша се от вижданията някой път на Терезиев и Бонев, но най-вече се надявам поне да спре брат си вече да консумира бюджета на Фонд Култура и то за такива неща, за които ги консумира, защото не го заслужаваме като народ. Ние ще следим. Но бързо изтича времето ни, госпожо Тонова. Прогнозата ви за 25-ти в рамките на по-малко от минута. Нищо. Да, благодаря. Аз лично смятам, че до 25-ти ще има разрешение. Ще има наистина. Мисля, че тук, пак повтарям, до седмица, 10 дни ще се разберат на национално ниво и ние ще имаме сглобка на местно ниво. Така смятам аз. Иначе, ако не беше това, нямаше никакъв проблем до момента да подкрепят наш кандидат. Те можеха и мен да ме подкрепят. Така е. Да, така че можеха да подкрепят колегата от Възраждане, например. Също имаше и... Те са му длъжници все пак. Да. Тоест некосвено, да не толкова на... Да, да. Ако искаха наистина да се отпуши, работата на Общинския съвет, щяха да направят нещо от тези неща. Те очевидно чакат. Благодаря ви. Благодаря ви за този разговор и за отговорите, които ни дадохте, за да се ориентираме все пак какво става в Столичния общински съвет и ще проистече ли нещо, от което да спечелят столичаните, обикновените хора и това, за което се говореше на изборите, да се случи сега. Защото то беше важно за всички. Благодаря ви отново. Уважаеми зрители, при нас беше госпожа Диана Тонова, общински съветник от местна коалиция БСП за България. Говорихме си за Общинския съвет и това, което предстои да се случи там. Вие останете с нас, защото само след минута-две ще сме отново в студиото и ще продължим разговорите с нашите събеседници.